вечер на всички. Вие отново сте с любимото си предаване, което се завръща с втория си сезон. Отново всеки понеделник, отново в 21 часа, ще научавате всичко най-интересно около любимия клуб, защото светът е бела. Нямам едно водещ, аз отново съм Емил Димов, футболният сезон започна, с него интересните новини около Берое. Ето какви са акцентите в днешния първи брой от новият сезон. Всичко най-интересно и любопитно около домакинството над Ботев Пловдив. Новини около фен магазина. Гостува ни директорът на Беройската школа Митко Джоров в много интересен разговор. Какво ни очаква тази седмица? Светът е Берое, както винаги до сега, може да се включвате в предаването през официалните ни профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовите ни или на вашата стена с познатият ви вече хаштаг Светът е Берое и най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. По традиция и днес имаме игра, в която може да спечелите подарък. В този брой ви очаква една фотозагадка. Вижте снимката и кажете кой е футболистът на нея. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви вече хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран по традиция след жребий. Наградата през тази седмица е мини флагче с емблемата на любимия клуб. Светът е Берое, сега започваме по същество, по традиция с двубоите на представителния тим от изминалата седмица. Вижте всичко най-интересно, което се случи по терена и на трибуните за вчерашния двубой с Ботев Пловдив. След това ще научите много любопитни факти и статистики за Берое след този матч. Берое и Ботев не се победиха, завършвайки наравно един на един в двубоя втори кръг на АФО-професионална футболна група. Беройци оказаха натиск още в първите минути на срещата, като в началните секунди на двубоя при центрирана топка от Веселин Пенев в наказателното поле, най-съобразителен бе Елиаш Дасилова, който вкара кълбото във вратата, но главният арбитър прецени, че бразилецът извършил нарушение и отмени попадението. Ето още веднъж на повторение спорната ситуация в двубоя. В 11-та минута след центрирана топка тя попадна в Игор Джуман, който стреля над вратата. Малко след това Салим Киркак засече с глава центрирана от Крис Гади топка, но не бе точен. В 20-та минута Атанас Захиров центрира в наказателното поле, където Игор Джуман предостави топката на Георги Костадинов, играч с номер 70, стреля по замяна, случвайки кълбото в десния ъгъл, но той срещна тридата и излезе в аут. В 28-та минута отново удар на Игор Джуман премина високо над целта. Две минути по-късно резултатът бе открит. При центриране от ъгъл удар Самир Аяс продължи с глава към малкия пенал, където и зад всички изкочи Елиаш Дасилова, който с поварен удар от непосредствено близо се разписа за 1-0 в полза на Берое. Ето още веднъж попадението на бразилецът. В 38-та минута при центриране от ъгъл удар в дясно вратата на Беройци топката попадна в Йордан Христов, който стреля от границата на големия пенал, но не успя да намери рамката на вратата. В продължението на първата част Салим Киркар проби отлично отляво и намери по земя Венци Христов, който отклони тракторията на кълбото, но то премина на сантиметри страни от вратата. В 64-та минута Сърджан Лукин засече с глава центрирана от корнер топка, която отново не намери рамката на вратата. Две минути по-късно удар с глава на Мариан Огнянов премина над целта. 72-та минута Игор Джуман центрира към Венци Христов, който в борба за топката с вратаря на гостите бе фаулиран, но главният рефер не отсъди нарушение 11 метров наказателен удар. Вижте на повторение и тази спорна ситуация.
Секунди по-късно Венцислав Христов и Аласандия пресираха стража на Ботев Михаил Иванов, но успяха да се възползват по най-добрия начин от грешката и ударът на десетката на Берония намери очертанията на вратата. Минута след това Самир Аяз стреля от удобна позиция в наказателното поле, но Михаил Иванов изби. В 83-та минута удар на Салим Киркар от малък кръгъл преминал встрани от целта. Но в последната възможност за срещата Иван Цветков получи центрирана топка в наказателното поле и отблизо успя да изравни резултата. Ето попадението на Цветков буквално в последните секунди на двобоя. Преди да продължим с гостът ни днес, ви напомня за днешната фотозагадка. По-рано в предаването ви попитахме кой е футболистът на снимката. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви вече хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. Наградата тази седмица е мини флагче с емблемата Светата на нашия клуб. Светата Берлога е френ, който се знае от всички юноши на клуба ни и днес наш гост е директорът на Беройската школа Митко Джобов в първото си интервю за клубната телевизия. Господин Джобов, добре дошли в нашето предаване. За нас е чест да бъдете наш гост. Вие поехте школата на Беро от близо 2 месеца. Трудно ли взехте това решение? Не, това решение е най-лесното решение в живота ми. Аз дълго време преди да бъда поканен да работя в Беро съм мечтал някъде в България да се появи клуб, който да има нужда от не само от директор на ДЮШ, който се занимава с административна работа, а да отговаря и за методиката. И това нещо дори съм си позволил да го публикувам в сайта на ViaSport, където съм изложил всички си идеи за работа в една детска школа и не за директор на ДЮШ, а координатора, който трябва да отговаря пред ръководството на клуба за работа, която се върши долу в школата. Бях загубил всякаква надежда, че някога някой ще ми предложи подобна работа. Имах такива бегли опити по други клубове, в чужбина излезах. И точно когато всички врати мислех, че са ми затворени, ми се отвори вратата в Берое. Отначало се чудих как точно е станало, после разбрах, че и ваша е голяма заслугата, и вашата заслуга е голяма. Проста причина, че когато се овакантил този пост, и благодарение на публикациите ми в ViaSport, които са впечатлили хора от вашия екип, успяха да издействат среща с Илко Русев, господин Илко Русев, който е изпълнителен директор на клуба на Берое. Поговорихме един час с него, свободно за футбол, въпреки че той не е от хората, футболни хора, наречени хора с биография и с кариера във футбола, а може би и точно заради това. Още същия ден на интервюто той ми каза, че мога да започна работа веднага. Добре, кое бе първото нещо, което ви направи впечатление след поемане на работата? Ми, тук много неща ме впечатляват, тъй като нищо не е както в обикновените български клубове, в които аз съм работил. Аз съм работил в бедните години на Ботев Пловдив, когато всеки треньор отговаряше сам за отбора си и дърпаше чергата към себе си. После работих в Спартак Пловдив, където дори нямах и игрище за тренировка. Налагаше ми се децата да си купуват сами екипировка, събирахме такси, за да взимам аз заплата. Нямахме терен, затова обикаляхме по изкуствени площадки. Ходихме нагоре по тепетата, така наречените в град Пловдив, за да правим кондиция. И всичките си резултати, които постигнахме, ги постигнахме на базата на тази методика, която мисля, че работи. И същевременно вярата, която имаха те състезатели в нея. Повече от тях сега са професионални футболисти и се надявам, че тук, специално в Берое, където има и терени, където има екипировка, дадена от клуба, където има ръководство, което е готово всеки един момент да откликне на нуждите на състезателите, нещата ще се случат. Пак ви казвам, тук е държан някаква структура, която трябва да пускам имейл, да давам заявки, да
получавам отговор по имейл, да... Неща, с които не съм се сблъсквал до сега. В началото пак я казвам, аз то все още е началото, но в началото ме шокираха, беше ми трудно, сега горе-долу вече разбирам как трябва да работим. Остава да дойдат групите на 4 август и да започнем да ги вършим нещата с тях. Добре, по-късно ще поговорим за тази методика. Какви са амбициите ви като цяло и възгледите, които са свързани с школата на Берое? Какви са вашите амбиции? Моите амбиции, първо в личен план, пак ви казвам, аз имам 20 години опит като треньор, като редови треньор. Насякъде във всички клубове, в които съм бил, коментирах какво е било, но аз съм бил и в клубове, където централно се финансират, както е в Берое. Тук Берое дава всичките пари за всички отбори и според мен всички състезатели са преди всичко на Берое. Те не са на треньора на дадената възраст и българският менталитет е такъв, че треньорите в отделните възрасти милеят най-вече за своите състезатели, обръщат внимание най-вече на своите състезатели и оттам вече вместо да бъдем една школа, да се радваме един на друг и да се опитваме да изграждаме футболистите в една посока, която е ясна, да подадем футболист на мъжкия отбор, ние изпадаме в някакви конфронтации помежду си или с директора на Дюш. Надявам се това да не ми се случи. Ако успея да се справя с това, да, благодарение на ръководството, аз сам няма как да се справя, но благодарение на ръководството да убедим и колегите, че въпросът не е как тренират, въпросът е на какво ще научат своите състезатели. В момента, в който изясними технически умения, които трябва да им се дадат, тактически умения, които трябва да им се дадат, характер, какъв трябва да придобият тези състезатели, всеки един ще има пълно право за начина, по който ще работи, средствата и методите, които ще определя на първо време. Естествено, аз ако преценя, че някои от тези средства и методи не отговарят на стандартните или на тези, които носят добър резултат, ще се опитам да коригирам. Но по този начин смятам, че ако аз успея да обединя треньорите, а не да ги настроя един срещу друг или срещу себе си, това ще бъде най-голямата победа, която съм постигал в живота си като треньор в Дюш. Защото това е, да. Добре, как виждате интегрирането на някаква обща методика в школата? Възможно ли е това в България и за какъв период? Като цяло по принцип, може би. Пак ви казах, интегрирането на обща методика... До сега точно това говорих. Говорих, че вчера гледах на Боримиров пресконференцията, който е поканил специалисти от Испания, съответно е поканил специалисти от Национална спортна академия, изготвили са методика. В тая методика са определили възрастовите групи, какво трябва да се направи във всяка една възрастова група, заложили са стратегия за привличане на деца отвънка. Пак ви казвам, и той ще се сблъска с егото на треньорите. Всеки един треньор в България иска сам да определя упражненията, с които прави. В този смисъл аз на първо време само ще контролирам нещата, които трябва да бъдат тренирани, както казах. Ще определя между 8 и 12 годишна възраст какво трябва да може едно дете. Ще определя между 12 и 16 години какво трябва да може едно дете. И между 16 и 18 години как това дете трябва да добие вид на завършен футболист. След като вече ги имам тези неща написани и сложени в таблица, колегите трябва да отмятат кога за кое от тези неща работят и съответно, ако са добронамерени, да покажат по какъв начин ги постигат. Ако по време на тестиране те имат резултат, няма да им се бъркам в методиката. Ако по време на тестиране те нямат резултат, означава, че трябва да променят нещо в своята методика. За колко време ще стане? Примерно първото тестиране ще е на края на полусезона, то е най-лесно физическо тестиране, там няма да имаме проблеми. Ще видим всеки един състезател каква скорост има, какъв демараж, колко отскача вертикално, хоризонтално, ще видим каква е примерно взривната му сила. Това са лесно контролируеми неща.
Другото е, ще снимаме мачове, ще режем моменти в различни фази на игра, изнасяне, преход, завършена атака, загуба на топка, реакция, фаза, отбрана, ще вкарваме тези клипове, ще правим забележки, кой ни харесва, кой не ни харесва. След края на месеца снимаме следващ матч, правим клип точно на същите фази от игра. Отделно ще вадим моменти на най-перспективни състезатели, вадим всички моменти от матча с ваша помощ. Всеки път, колко път е играл футболиста, на който най-много разчитаме с топката, виждаме какъв коефициент на полезно действие има той в добро отиграване. След един месец пак на моля, хвани на хикс състезателя всичките докосвания на топката, ти ми ги хващаш, даваш ми ги, сравняваме ги коефициент на полезно действие нагоре ли, надолу ли, и по този начин ще ползваме вашето ноу-хау и вашата техника, която имате като телевизия, за да можем да покажем на нас, на треньорите и на самия състезател в каква посока и какъв коефициент на полезно действие има състезателя по време на игра. Не искам да се ангажирам с време, не искам да си оставям вратички. Мога да ви кажа, че ще има документация след като си тръгна. Има служебен компютър, който ръководството закупи. В този служебен компютър всеки един треньор вече има папка. В тая папка той има дневник с присъствие, което означава, че всеки един състезател целогодишно ще бъде контролиран кога и защо и как отсъства от тренировка. Второ, ще имаме списък с участие на всеки един състезател в мачовете с по няколко думи за след всеки матч, което означава, че когато ви изпрата файла, вие ще можете да видите всеки един състезател колко игрови минути има и какво е мнението на треньора за представянето му в дадения матч. Съответно, ще бъдат вътре дневниците на всички треньори, като дневник, пак ви казвам, ще бъде в седмичен план, ще работя за това, това и това за кондиция, това, това и за техника, това и това за тактика. И по този начин, който иска да ме контролира, ще провери какво работят треньорите през седмица, за кои качества. И след като тая документация аз гарантирам, че има, смятам, че в голяма степен това е работа, за която съм назначен, длъжностна характеристика, това е поставено и ще се боря да го отстоявам всеки ден и всяка минута. Тук ще бъда на разположение през дена за колегите, който не работи на компютър, ще дойде и аз ще му го вкарам в компютъра. Вечер след 5 часа ще излизам за вечерните тренировки, защото сега в момента се водят само вечерни тренировки с двете елитни групи. И по-нататък работата, административната, тъй като работят колегите и почнат сами да си правят неща, те са елементарни. Въпросът е всеки един да седне вкъщи, какво е да се научиш да работиш на Excel. И оттам вече тогава ще ми ги пращат само по имейл, аз ще ги сортирам по папки, ще контролирам и административната работа ще падне примерно от 12 до 2, когато няма тренировки, и пак ще имам възможност да ходя и да гледам как всяко едно дете се развива и съответно с какво мога да бъда полезен и като треньор по кондиция, примерно, защото ние нямаме на този етап кондиционен треньор в школата и моето желание е, тъй като имам кондиционен курс, плюс това и ходих в чужбина и съм запален на тема развитие на качеството сила, което смятам, че е фаталното качество на младите футболисти, което им пречи да отидат в професионалния футбол. И си имам достатъчно работа. Колко време и как? Доста работа, но като не се плаща от нея. Аз съм и искал тая работа, тъй като живея тук без семейството си. Те са в Пловдив. Колкото повече време изкарам на стадиона, толкова по-нормално ми минава дина. Това е. Добре, нещо, което интересува всички фенове, които обичат Берое, не само фенове, хората, които обичат Берое, е въпросът какво е качеството на играчите от школата, каква е вашата оценка така на първо четене, както се казва? На първо четене имам поглед само върху U21 и U17, които са двата представителни отбора на клуба, в смисъл лицето на клуба. Не мога да кажа суперлативи, даден състезател, а всъщност дори да има такъв не бих го посочил, защото, пак ви казвам, живота стана много дипломатичен. Казваш, искаш да похваляш даден състезател, те чуват друго, че ти не забелязваш останалите състезатели. Пак ви казвам, за мен първо всеки един състезател трябва да е наясно защо ходи на стадиона, да се развива. Това, което му се дава като тренировъчен процес, е абсолютно недостатъчно. Той трябва да си има специален начин на хранене, специален начин на възстановяване, който ще реши да ляга в различно време от връзниците си, да прави неща различно от неговите връзници. Съответно, извън тренировъчния процес да му се направи експертна оценка
как да подобри качествата, които му куцат. В този смисъл те първо ще има много работа и няма нужда аз да се опознавам всички състезатели. До сега е треньорите да ми дадат експертна оценка за всеки от състезателите. Както ви казах, аз ако мога да помогна нещо в сферата на кондицията, сферата на храненето, там където съм силен, в технико-тактическо отношение, по-скоро основно в тактическо отношение, умения и навици на състезателите по време водене на игра също мога да бъда полезен. Но не искам да давам оценки за тези момчета. Господин Купчев е този, който ще даде оценка има ли на този етап и влизат ли в мъжки отбор. За съжаление, не са много в момента играчите, които играят в основния състав на Берое. Да обещая, че ще дойде и ще ги дигна, звучи повече от наивно, но пък да кажа, че ще работя без да подаваме футболисти в мъжки отбор, пак звучи глупаво. Много тежък въпрос. Много тежък въпрос. Аз само едно нещо искам да ви кажа в контекст на развитието на състезателите. Аз винаги съм смятал, че Берое Стара Загора е футболен град. За да изкараш футболист за мъжкия отбор, трябва при всички положения този футболист да е 100% талант. Това ви казвам. Ако той е 20% талант, колкото и труд да положи, той никога не може да постигне реализацията на един 100% талант. Тогава, когато в един отбор съберете 30-20 души 100% таланти, тогава вече се вижда ролята на треньора, ролята на методиста, какво ще направим. Въпросът е Берое да не работи с 20% таланти, а да работи с 100% таланти. В момента има изтичане на 100% таланти от школата на Берое, което е субективно според мен, което във времето може да се промени, не благодарение на мен, благодарение на ръководството. В смисъл такъв, аз смятам, че нито едно дете от Берое, което е родено в Стара Загора, няма моралното право да напусне този град, защото то тук има всички условия. Ако на него, ако неговите родители се обадят, кога и кажат в София дават по-добри условия, аз смятам, че това е лъжа. Какви по-добри условия могат да дадат в София? Ще му дадат интернет, ще му дадат пансион, това, което го има вкъщи ли? Не. Единствено по-добри условия могат да имат като база. Ние като база не отстъпваме на нито един клуб в България. Ние като методика не отстъпваме на нито един клуб в България. Просто според мен родителите се ласкаят от факта, че децата им ще играят в по-голям клуб, където по-лесно се постигат успехите. По този начин те ги правят по-мързеливи. Едно е тук да си отбере 100% талант, да играеш с още 10 момчета 20% таланти, да ги носиш на гръб, да покажеш, че си номер едно и Купчев да те забележи и да те вземе в мъжки отбор. Съвсем друго е ние в 10 души 20% да се борим и да имаме един 100%, в който за 22 стотинки да си проведе душата в друг клуб. Не съм убеден, че има и една основателна причина, което и да е местно дете. Трудно ни е да привличаме външни деца. Минаваме на другото. Не можем да привличаме 100% това, защото все още не е устроено, нямаме общежитие, нямаме и храна. Не знам как ще се справим. Имам много проблеми по настаняване на състезатели. Имам на главата си голяма бройка състезатели, които са по квартири. Мен това лично ме депресира. Не можем да упражняваме контрол върху тях. Ето това е единственото, където ми е проблем, откакто съм дошъл тук. Не се занимавам с футбол, занимавам се с устройване на състезатели, които са извън Стара Загора. Тук болеше ме, затова го споделих. Как ще го разрешим, това ще ми помогнат шефовете, които ще предприемат крачка. А построили са общежитие. Построили са общежитие, в което да можем да настаним по 2-3 футболисти, 100% таланти от провинцията, които да им осигурим хранене и спане, да можем да изискаме от тях, тогава и отборите на Берое ще бъдат 100% фактор в България, тогава и ще имаме 100% попълнение за мъжки отбор. Тогава мога да се подпиша, че ще имаме. Но аз просто, докато не видя, че най-добрият талант на възрастта не е в редици на Берое, как да ви гарантирам, че мога да поема отговорност, че ако 100% талант е в редици на Берое, ще го реализирам и за мъжки отбор. Но не мога да ви гарантирам, че 20% талант ще го реализирам в при положение, че неговият талант на възможностите е някъде, къде другия започва. Значи там, където ние ще финишираме стремежа си да развиваме качеството и уменията на тази създател, другите започват. Кои са другите? То е ясно. Има 2-3 клуба, които примамват с условия. Не мога да се конфронтирам с тях, да кажа, че не работят. Напротив, работят, само че
Единственият проблем пък пред тях за самите таланти е, че те отиват и всеки един момент са готови да си отидат. Защото ако някъде се появи друг с по-добри качества, той ще заеме тяхното място. Докато смятам, че ако ние в Берое поемем ангажимент към някой състезател, ще го развиваме от точка А до точка Я. Няма. Един път казали сме, това дете има талант, давайте да работим с него, ние ще правим всичко възможно да развиваме таланта и потенциала на съответните състезатели. Вие засегнахте доста от темите, за които исках и ще говорим, да ги засегнем малко по-детайлно. Първата от тях, базата, казахте, общежитие, хранене. Така, каква е оценката за базата, която имам в момента и това ли е най-належащият въпрос? Това общежитие, за което имаме уверението от ръководството, че ще се работи в тази насока и се работи, разбира се. Виждаме и на Локомотив също се подновява и там базата. Аз ви казах, че аз на такава база не съм работил. Ако съм роден в Стара Загора, аз ако съм роден в Стара Загора, тук имаш уникални условия да се развиваш като футболист. Имаш планина, в която можеш да правиш след тренировка каквито искаш допълнителни тренировки за сила и експлозивност. Това е нещо вълшебно, да имаш тая планина като даденост. Оттам нататък имаш естествен терен, имаш изкуствен терен. Да, може понякога да работят на половин терен, може да работят на една четвърт, дори когато са наложени, но те го имат тогава, когато трябва да се направи игра, може да се прехвърли графика, да се премести графика, да се смени, да се редуцира, да се увеличи. Нещо може да се направи и тази база не е най-добрата на света, но при всички положения е оптималната на този етап. В никакъв случай тя не може да бъде извинение за никой. Общежитието, ви оказах, то е извинение до това, единствено за това, че най-добрите футболисти, за да бъдат поканени в Стара Загора да развиваме техния талант, трябва да им предложим нужните условия. И точно е тук отстъпваме. Но пак ви казвам, това се променя за един ден. Ако до година ние имаме пансион, а финансовата криза удари някой друг отбор, така, да. Тогава изведнъж се смени конъюнктурата, най-добрите футболисти са тук, изведнъж ние ще почнем да продуцираме, защото това, което съм тук назначен да мотивирам треньорите да работят модерно и правилно, защото правилно означава да развиваш качествата, които са необходими на един футболист да играе в футбол. Това е правилно. Аз не изпадам в детайли холандски, швейцарски, белгийски, български и съветски методики. Методиката си избираш сам, ти го накарай да бъде прецизно първодокосване, накарай го да играе точен пас, да хване тайминг на подаване. Всичко това ти като педагог ще намериш начин как да го накараш един футболист, стига той да има нужния талант и характер да е готов на труд и да иска да се уморя. Защото те повечето деца напоследък не искат да се уморяват. Те искат да си ги могат нещата, без да положат усилия, без да отделят нужното време и същевременно да имат най-големия резултат на света. Мисля, че сме много изкривени в тази посока, но времето ще покаже. Какъв беше... Ами, другия въпрос, който трябва да разискаме малко по-детално според мен, който така доста предизвика и така полемики в сред феновете, айде така да го наречем, нека цяло в града. Това е така, го нарекал бягството на някои от талантите от Беройската школа. Не само случай в Верея, и други случаи има. Напротив, там... Имате ли някакво обяснение? Вие ги казахте, ама... Трябва да ги разграничим бягствата, аз ви казах. Значи едно е да избягаш, значи да си... конкретно случая в Верея, който са. Тримата състезатели, които отиват да играят футбол в Верея, нали? Така, 97-ми набор. Аз ще ви визирам друг случай. Вчера от 2001 година, дете, което тръгва примерно за София, 2001 година тръгва да тренира футбол в София. Без да се обади, без да се консултира. Аз пак ви казвам, аз съм работил за Дит Академия. Има плюсове Дит Академия, има и минуси. Редно беше родителът да ми се обади, да попита какво ще спечела като отиде в София и какво бих загубил. Няма да го критикувам, дано детето му има късмети да играе, но аз ви казах, тогава, когато отиваш заради успехи, заради условия, не е оправдан. Тук за набор 9-7 смятам, че по-скоро наредба на момчета, които отидаха в Берое, смятам, че по-скоро наредбата опорочи нещата. Не мога да критикувам Футболния съюз, но се опитвам да бъда обективен отстрани да погледна. U21 футболисти са
набор 9-7. Ние имаме отбор от футболисти, където ние в U21 с кой играем? Господин Хупчев сваля отгоре 4-5 човека, които трябва да влезнат да играят. Имаме няколко футболиста, родени 96-та година, които на този етап играят по-добре от тези футболисти. И квотите за набор 9-7 да играят са силно лимитирани. Така, въпрос на политика беше дали да освободим набор 9-6, за да играят набор 9-7, или да освободим набор, или да изпуснем набор 9-7, които виждат, че не могат да играят в 9-6. Много странно съм тук, много от кратко време съм тук, за да дам оценка кой от двата набора заслужаваше повече и кой би станал футболист. Харизмата на господин Мирчев, който им е бил треньор, също не е маловажна. Той не ги е викал, не ги е карал да напускат Берое, това съм абсолютно сигурен, но вярата на тези футболисти, че при Мирчев ще играят, защото там има квота да играе юноша, защото там има квота 4 юноши да играят задължително, тяхната вяра, че те ще бъдат избраните при него да играят, а при Гаджев няма да играят, може би е взела превес в тяхното решение. И тук веднага се връщам, че ако те всичките футболисти се чувстваха футболисти на Берое Стара Загора, не на Мирчев и не на Гаджев, нещо, което ние ако можем да го пресечем във времето, ще бъде най-големия ни успех. Сещате ли се в началото на разговора? Това ви казах, че след като Берое Стара Загора финансира абсолютно всички възрасти, те футболисти, които играят в Берое Стара Загора, не са на Гаджев, не са на Януш, не са на Наско Рибарски, не са на Наско Димитров, не са на... Да не изброявам всички колеги, защото пак ще обидим някой, че не му казвам името. Но идеята е, че те са на Берое и когато нещо трябва да се случи с тях, сяда, говори с ръководството и се взимат решенията, без изобщо да се намесват имената, интересите на съответните треньори, с оглед на това, че ама аз подадах играч, ама аз той е мой, той е твой. Изчерпателно ли беше това за 9-7? Нали ви казвам, хем има нотка сантимент към треньора Мирчев, хем има квота за игра, хем има страх, че няма да мога да играе при Гаджев, хем липсва становището на Митко Джоров да каже: момчета, дай аз да ви обясня сега за какво става въпрос, той е той, той е ония. Така че и аз съм виновен. В смисъл, че не съм ги познавал, не съм знал как да действам и така. Добре, вие казахте, че не искате да обвинявате БФС, но като че ли в детско-юношески футбол няма ясни правила, поне аз такова впечатление. Вие сте по-навътре от мен, но аз съм с впечатление, че в детско-юношеският футбол няма ясни правила за привличането на играчите и както се казва, всеки гледа да приложи от някъде по-качествен играч. Така ли е в действителност? Или... Ама, не, то правилата ги има, само че хората не ги четат. Правилата ги има, написани са в статут на футболиста аматьор. Всеки един футболист, който играе футбол с аматьорски статут, картотикиран си в някой клуб, той по силата на правата на детето е свободен всяка година да си ходи където иска, защото няма сила на света да го спре да остане при изтичане на спортно-състезателната година. Но когато този футболист навърши 18 години, тогава за да подпише професионален договор с който и да било отбор, той трябва да извади документ, че не дължи този отбор пари никому. Само че за него се дължат 80 000 лева обезщетения на всички отбори, които са положили усилия и са изхарчили средства за неговото развитие. Така че те футболисти, които отидаха сега в Верея, те подлежат на трансфер. Така че ние им стискаме палци от все сърце и като хора да станат играчи, и като клуб да станат играчи, защото те, за да подпишат до година първи професионален договор в ВРЕ, те трябва да платят обещания на Берое за цялостно развитие, че те са изградени като играчи до този момент в ПФК Берое Стара Загора, така че само можем да бъдем благодарни на Мирчев, ако той ги развие като играчи, подпишат професионални договори, Берое си вземе обещетението за тези играчи, инвестира се в нови млади таланти и по този начин това е смисъла на... Това е смисъл. Големия проблем не е БФС, големия проблем е, че ние не реализираме играчи, ние не ги развиваме. Те като станат на 18 години, те са конкурентни само на отбора си, в който играят. Като ги сложиш в световната конкуренция, изобщо те не приличат на онези футболисти, които гледаме по телевизията. Онези футболисти отскачат по 3 метра от място, онези футболисти тичат 30 метра за 3,5 до 3,8 секунди, онези футболисти
взимат решение преди изобщо топката да е попаднала в краката им, топката се изстрелва от краката им с невероятна скорост и динамика и прецизност. Ние ако се погледнем на какво приличаме в сравнение с световните футболисти, трябва да си почнем от, точно от начало тогава, когато са на 18 години. И затова, примерно, нашите футболисти, които са на 18 години, им трябва по една-две години в мъжкия футбол, при оная динамика, кои са такива таланти, които могат да изтърпят, някой може да ги изтърпи. Тошко Неделев една година вече го учат на футбол, Гошко Миланов една година го учиха на футбол, Вутов го учиха една година на футбол. Това е, това са футболисти, които ги учат на футбол, след като са приключили кариерата си в детско-юношеския футбол. И затова ви казвам, този, който има късмета да се роди в Стара Загора и да тренира в Бероя, при положение, че ние ще го гледаме в очите и ще му кажем, виж, ти отскачаш малко, виж, ти тичаш бавно, виж, ти подаваш непрецизно, виж са на видеото. Какво повече да направим ние за това дете? Ръководството са направили терените, ние сме му показали недостатъците. Аз как да обясня на родителите, че това изисква усилия? Как моя син за това, че учи в математическа гимназия, дали ще стане Питагор? Ми не, той няма да е Питагор, той ще е най-обикновен човек. Ако научи математиката като Питагор, ще остане в историята. Ако ние научим математиката Питагор, да отида със сърда на математическата гимназия, ли какво? Така да. Ми така го чувствам. Така е. Добре, преминем по-нататък. Част от отборите вече започнаха по своята подготовка. Някои дори изграха официални и контролни срещи много. Вие следите много отблизо тези неща. Каква е оценката ви за видяното? Аз харесвам методиката на работа на Гаджев и на Януш, Владислав Януш. Ето казвам ви го. Какво значи харесвам методиката? Виждам упражненията, с които се работи, виждам целите им в играта, виждам как футболист се старае да ги изпълняват. За мен оценката ми е много висока за отборите като тактическа дисциплина и оценката ми е ниска като индивидуални възможности на състезателите. Не като критерии къде съм работил или какво съм работил, а като критерии какви трябва да бъдат те, за да попаднат при господин Хубчев. Само и единствено индивидуална работа. Значи като минат този етап на подготовка, къде тренират по два пъти на ден, особено тези футболисти, които вече са завършили училище и си работят технико-тактическата работа за час и половина днеска с Иван Гаджев, ако те не си намерят начин да се хранат допълнително, да си лягат вечер рано и да ходят индивидуална работа, да си правят по 1-2 часа някъде, нито един няма да подпише професионален договор в Бероя, мъжкия отбор. Разбрахме. През тази година имаше промяна в първенствата за някои възрасти. Създаде се добриваща група, елитната до 19 бъде прекратено нейното съществуване и мина на областно ниво. Да започнем от добриващата група. Какви са възгледите ви за нея и смятате ли, че това решение бе правилно? Значи, ние и това го коментирахме, но сега пак ще го обобща. Еми, Да. Съгласен съм. Така, за мен и всичко в България опира до пари и скъпо и на трицата ефтини на брашното. Това е което мога да кажа. Ние имаме елитна до 17, елитна до 19 и беше нужна групата U21 за футболисти, които са подписали професионални договори и не играят при мъжете. Така е, да. Това не са футболисти юноши. Това не са юноши. Това са мъже. Мъже, които са 94-ти, 95-ти набор, които имат професионални договори. По наредба трябва да има в мъжкия отбор поне 5 професионални договори, но те нямат нужните качества и умения и навици да играят в представителния отбор на клуба. Те губят игрови ритъм, не работят индивидуално, отпадат се от футбол, след като 5 години си им дава заплата. Решението да има U21, в което да играят футболисти с професионални договори, които да се обиграват, съответно там да играят най-добрите юноши на клуба, които са на 18 години, и да направят един отбор, който да играе 12, 15, 20 мача на полусезон, беше вълшебно. Не беше нужно да се закрива U19, която е група, в която освен че се играеше еврофутбол, се играеше и футбол, и група, която доведе сега на европейското да имаме набор 9-5, който да играе финален кръг с възможност за класиране на световно. Заслугата да имаме добри футболисти е на U19. Заслугата да имаме чернотото пак е на U19. Не мога да разбереш този да изкорениш чернотото, трябва да закриеш футбола. Е, това е което аз не мога да си обясна. А ако ми кажат, примерно, че много пари струва U19, директно ви казвам,
U19 са 15 мача домакински, 15 мача гостовни по 500 лева. Това са 30 мача 500, са 15 000 лева. Да ги направиш по начина, по който сме ги правили ние Спартак. Намираш автобус, всеки си слага 5 лева в джоба, купува си сандвича, пътува, играй. С другите 2,50 си купува сандвича наобратно, пи си водичката и е играл футбол с Левски, с ЦСКА, с Витекс и е играл реален, нормален футбол. В другия случай къв е, матчите е 100 лева, обаче играеш с Раднево, пак ги няма 100 лева, значи разликата е колко 400 лева на матч. Играем 30 мача по 400 лева, 12 000 лева си спестил. Браво! Добре, така ли се ли обезмислила всъщност участието на отбори там, на школи от тази група, хайде така да кажем, с отбори в тази група, в тази група до 19 години на областно ниво? Не, то винаги се е играло на областно ниво. Преди да се създаде елитната група, се играеше на областно ниво. После се видя, че да играят Левски, ЦСКА, Берое, Ботев и Локомотив е по-добре, отколкото Берое да играе само с кварталните. Именно, именно. Аз пак казвам, то всичко опира до... Това е именно, казвам ви, скъпи, на 30 лет на брашното. Спестихме 12 000 лева, засекахме конкуренцията. Добре, моите извинения, спестихме 50 000 лева на година, за да нокаутираме футболисти. При положение, че обещетението за един футболист е 80 000 лева. Да, значи ние като имаме 20 души футболисти, потенциалната печалба е 20 по 80. Да не бъркам нулите, там да си ги сметнат парите колко са. Но това е. Поне със сигурност от областната група няма да излезне футболист. Там няма как да излезне. Така е, за не. Да, трябва да се излезне от индивидуална работа. Нивото там е много по-ниско според мен. Да, има 3 мача в цялата година. Добре, за елитната 18 да поговорим, там пък бе увеличен броят на отборите, не стават ли пък така много мачовете? Не. Това е там, тая дума, не там увеличаването, няма какво да го коментирам. Не, какво да не засягаме? Аз пак ги казвам, това е интрига, това е смисъл... Не, нямам го в предвид случая, който един отбор беше вкаран. Имам предвид, че самия обем на елитната група бе увеличен. Не, там мал шанс е съвсем друг. Мал шанс е, че предстои първенство на европейско, на което ще бъдем домакин и там нашия отбор трябва да се готви за това европейско първенство. След като ще се готви, ние правим реверанс да завършим първенството един месец преди европейското, за да може да дадем възможност на националите да се подготвят към хората. Обаче като видиш на календара, че първо трябва да свърши на март, това означава, че трябва да се изиграе до март. И тогава, когато имаш само септември, октомври, ноември, декември, януари, февруари и март са 7 месеца, ти трябва да ги вместиш тези мачове. И затова в този смисъл изобщо не беше нормално да се увеличи точно тази година броя. Но иначе аз съм за увеличаване на броя, аз съм за това повече отбори да играят. И затова ти казвам, че е интрига. В смисъл, не е моя работа, аз пък там аз съм работил и в ДИТ. Знам, че те го заслужават, футболистите от ДИТ го заслужават да играят футбол. Там имат деца, които са много добри футболисти и заслужават да премерят сили с тяхните набори. Но, че е погазена наредбата, не е моя работа и не ме интересува изобщо. Добре, да говорим за Бройската школа. Тогава последните 3-4 години записал определени успехи Бройската школа, би ги нарекал така, на областно ниво, както се вижда, няма някаква, кой знае каква конкуренция. За национално ниво, класиране на финал едната година, спечелване купата на БФС, пристанища през следващата година. Стимула ли е това за вас, с вашата работа, някакви постигнати резултати в някаква школа все пак? Едното няма, аз пак ви го казвам, това говори много добре за треньора. Пак говоря много добре за треньора, който го е постигнал, защото тактическата дисциплина. Нали ме питаш, аз ти казвам. Да, имам предвид за школата като цяло, нали, давам пример. Как да не е хубаво да се печелят? Значи някой, който ми каже, че не е хубаво да се печелят купи, той обезмисля целият труд във футбол. Това едното няма нищо общо с другото. Ти, ако играеш добре, ако играеш правилно, ще печелиш. Ако не играеш добре, ако не играеш правилно, няма да печелиш. Сега, има случай обаче да играеш правилно, да печелиш и накрая да не изкараш футболист. Разбираш ли? Така че, факта, че сме спечелили купи, говори много добре за работата на треньора, технико, в тактическо отношение и така нататък. Факта, че не подаваме футболисти за първия отбор, говори, че не работим достатъчно индивидуално, за да може, когато преодолеем тая бариера 18 годишната, да стъпим в мъжкия футбол достатъчно подготвени физически и психически, и технико-тактически да играем този футбол. Разбираш ли?
Така че, който му лъжи успеха, ти да се сбиеш с всичките си набори в цяла България, да изиграеш финал, да дигнеш купа, аз смятам, че това е просто завист. Не може. Не може това да не значи нищо. Това означава много добре свършена работа. И това е, което аз мисля. Не може да се омаловажават успехите отборните на един отбор, но ние говорим за коренно различни неща тогава, когато искаме да направим бюджета на нашия клуб, да допринесем с нещо за бюджета на нашия клуб. Когато изкараме собствени юноши, първо няма да купуваме чужденци, второ, условията на първи професионален договор са много по-ниски от тези, които взимат чужденците, които идват в България, и ще направим много по-рентабилно рентабилен ПФК Беро е за нашите работодатели, ако почнем да подаваме футболисти за мъжки отбор. Добре, толкова ли е труден преходът от мъжки към мъжки отбор? Жестоко е, жестоко е. Те това не могат да осъзнаят футболисти, защото те, които са най-добрите, са най-мразиливите. Обикновено най-добрите футболисти, полагат, без да полагат усилия, постигат нещата, които правят другите. И не стават работохолици тези деца. Те просто стават използвачи. Но те се борят с един набор в България, които са 20 отбора по 20 човека, между 400 човека ти си звездата и не полагаш усилия. Само че като навършиш 18 години, ти трябва да бъдеш звездата между целия свят. Хората, родени между 20 и 30 годишна възраст, активно, защото сега в момента футболиста предлагат във всеки един сайт можеш CV да видиш, да погледнеш. Така. Значи те, които излизат от Бероя, юноши старша възраст, те няма да се съревновават с юношите старша възраст на Колодрума. Те ще се съревновават с целия свят на вършилите 18 годишни и тогава хората ще питат не как си го постигнал, а ще питат какво можеш. Дай да видя колко бързо скачеш, дай да видя колко точно и бързо подаваш, дай да видя колко отскачеш, дай да видя как разпределяш внимание, дай да видя как играеш футбол. И тогава няма да го питат взел ли си купан или си взел, бил ли си добър във вашия отбор или не си бил. А ще му кажа, ти не отговаряш на нито един от критериите на професионален футболист. Тези деца трябва да се напишат на стената критериите, на които те трябва да отговарят на 18 годишна възраст, когато навършат, и на база на тези критерии, не да знаят, те знаят какви обувки носи Роналдо, знаят каква якичка има, знаят какви гащета има, а не знаят, не знаят нищо от това, което трябва да знаят за него. Не знаят нищо. Как възприема ситуацията, как на тъмно може благодарение на идиомоториката си да направи. Има такива клипове, те ги гледат, тях им е интересно. Изгасили му лампата на Роналдо, той пак карал гол. Ма то това е да разбереш колко си далече от истината и колко трябва да бачкаш, за да я реализираш. Добре, наскоро имахте среща с феновете на Бероя, ако не се лъжа. Какво си казахте или... Ме, те е работа. Добре. Въпрос, който е малко техническа част. Въпрос, който вълнува много хора и това е възможността един млад футболист, дали млад имам предвид малък, да започне и да се присъедини към школата на Бероя. Често знам, че получаваш обаждания по телефона с това питане и нека за пореден път да обясним как се случва това. За пореден път. Така, когато детето е родено в Стара Загора и иска да тренира в Бероя, на всяко едно дете му се предоставя период, в който може да започне и да тренира с отбора. Ние от тази година ще сложим лимит на състезателите, за да може да имаме коефициент на полезно действие в работата си. Значи тоя лимит ще бъде за 22 състезатели, за да може като излезна двама души на тренировка, всеки един да работи с 10-11 състезатели и да може да обърне внимание на всеко едно дете. Така, идваш ти в Бероя, започваш. Ставаш 23-ти в групата, в тежест сини, но ние те тренираме. Ние те тренираме. На края на седмицата или на края на месеца, зависимост какво загатваш, ние ти казваме, окей, сега ще освободим и това дете, ти ще влезнеш в групата, а пък на друго дете ще му кажем, виж, вече няма място за теб, ти не си достатъчно добър, трябва да отидеш да работиш на Колодрума. Жестоко е, за някои хора е нечовешко. За мен Бероя Стара Загора трябва да развива качествата и таланта на перспективните и надарените футболисти. Те не е клуб за масов спорт. Тогава, когато ние трябва да закупим екипировка за този създател, да водим на матч, да го храним по време на лагер, тогава ние сме длъжни да отговаряме пред ръководството защо той тренира.
Тогава, независимо кой е родителът му и какви са му възможностите, ние трябва да имаме смелост да му кажем на този родител, моля те са, на този етап детето ти не може да влезне. Той ще каже ми на по-късен етап съвсем пак няма да влезне. Добре, ние какво да направим? Ние не можем да го направим. Ако той наистина е толкова амбициозен и ти толкова много вярваш, намери си му частен треньор, работи, ако той дойде и измести някого от футболистите, ще го вземем, няма да направим компромис. Но при положение, че той не може да измести никого от отбора, ние не можем да тренираме целия свят. Така е. Големия проблем е тогава, когато има дете, което е от друг град и съответно показва по-добри възможности от тези. Аз смятам, че тук политиката не е питната. За мен то не трябва да се сравнява с останалите, а трябва да се сравнява с тези, които са наемници. Смятам, че трябва да се определи една квота от наемници по двама-трима в отбор, които да са наемници. Когато дойде кандидат наемен футболист от друг град, мен не ме интересува той дали е по-добър от Тел от Беро или не е добър. Защото Тел от Беро и ние нищо не правим за тях повече от това да им дадем един екип и да тренират футбол. Така. Наемника трябва да се соревновава само с тримата наемници. Аз съм си изпълнил квотата за тримата наемници, водиш ми ти футболист, аз го поглеждам това наемника и казвам, страхотен е, окей, по-добър е от всичките моите, но не и от тримата ми наемници. Затова просто нямам възможност. Това е филтъра, който слагат Лудогорец, Литекс и Левски. Това е филтъра, благодарение на който тяхните наемници са 10 класи над всички останали футболисти, носят отбора на гръб и съответно от тях стават професионални футболисти в мъжкия отбор на Литекс. Това е формулата на успеха. Нека уточним техническите неща, в смисъл, които знаеш се интересуват родителите. Аз имам син на 10 години. Искам да го запиша, какво там първо, какво трябва да направя? Отваряш сайта на Бероя, така. Има телефон, има имейл, или ми пишеш имейл, или ми дигаш телефон, толкова годишен е сина ми, добре, заповядайте на 4 август, почваме тренировки, ще го представя лично на треньора, ще има право на 10-дневен пробен период, в който 10-дневен пробен период, ако покажи качества по-големи от на тези, които са така. Там, ще освободим и детето, ще остане вашия син, ако не, работим с колодрума. В много тесни връзки сме, ще го изпратим там да си тренира и ако там вече по-късно разви таланта си, да се случат нещата. Така, това е аспектът на точки. Сега да поговорим малко и за теб. Постигнал си много успех в детско-юношеския футбол, това е факт. Създал си много настоящи футболисти, поминах вече на ти, ясно е. Добре. Колко е трудна тази задача? За теб е лично? За мен е лично... Това ми е начин на живот при мен. Плюс това аз имах уникалния късмет да работя с много силни поколения. Значи първо аз работех с набор 8-6 в Ботев Пловдив. Състезатели дойдоха да тренират при мен. Тошко Тимонов, Саид Ходжа, Жоро Куртев, Тошко Тодоров, Димо Станков, Павел Станев. Страх ме е да не пропусна някой, но те деца, аз по начина по който мотивирам сега хората пред камерите, всеки ден съм ги мотивирал, никога не съм им дал. Винаги са били газени най-много тези, които бяха най-добрите. Никога те не са скатавали никъде, защото те са родени да бъдат скатавки. Те, които са най-добрите, са родени да се подиграват на другите, родени са да се скатават. Треньорите са, както и да няма говоря за треньорите, аз ви казвам, че това те не навършили 17 години, заиграха в А-група. Значи 2003 година дебют набор 9, номер 8-6 направиха в един матч срещу ЦСКА Жоро Куртев, Тошко Тимонов и Дурмушали Саид Ходжа. Това ми беше жестоко. Другия ми набор, после си селектирах пак през Ботев, същата година бях селектирал деца, те му вълниха от Ботев за това, което свърших там и за други глупости. Но те деца, всичките ми бяха под ръка, родени 94-ти, събрани под флаговите на Ботев Пловдив. Аз ги взех, тренирах ги от 2003 до 2012 година. През 2012 8-9 от тях бяха национали на България. Ботев Пловдив се завъртяха средствата. Купиха ги анблок 8-те футболиста от Спартак. Взеха ги в Ботев Пловдив. И сега в момента двама направиха дебют за тази лигата. Онзи ден играха Лазар Марен. В Бургас играха на това. Играха Лазар Марен с Радо Терзиев, съответно Владе Айтов, Росен Адонов бяха в групата, Лъчезар Ангелов беше с мъжкия отбор. Ето ги пет човека, например, виста, които се сещам, дето са такова. И да ви кажа, че аз се чувствам супер късметлия, че съм ги срещнал тези деца и съм работил с тях. Не вярвам
да ми се случи отново и затова искам да работя като директор на Дюш, за да помогна на колегите, които ми повярват, да ги мотивирам, че тези неща са напълно възможни, стига да не си охашваш футболисти, а просто да всеки ден да ги събуждаш и да им казваш колко са далеч от професионалния футбол и да ги приближаваш към него. Не да ги комплексираш, не ти пак ви казвам, тя филията трябва да са мажи, ама няма са мажи само с филията, с масло, сладко, луканка и да слагаш отгоре. Няма. Има и вие ред масалце и сладко, на другия ден слагаш нещо друго отгоре, гадно да му горчи. После пак мажеш от сладкото, после пак от горчивото, защото иначе става много грозно. Кое е основното нещо, което ти кара да се занимаваш с детско физически футбол толкова? Това, че аз не станах футболист. Това, че нямах треньор, който да ми поведе ръка, да види на моя хъс, на моите физически качества, как да ме научи да играе футбол. Аз, примерно, бях гладиатор до навършване на 20 години. Аз, примерно, съм минал по най-добрия начин. Аз съм бил най-перспективният юноша и футболист на Спартак Пловдив. После съм бил войник в ЦСКА, после съм отишъл в Национална спортна академия, съм започнал да играя професионален футбол. Тогава още нямаше професионални отбори. И тогава разбрах колко съм далеч от футбола, защото ме бяха научили да джаскам за първа топка, да убивам и смятах, че това се изчерпва играта футбол. Когато отидах на горното ниво, когато почнаха вече те да сменят места, да захождат, да се ротират и аз гледах, все едно съм свален от друга планета. И тогава предпочетах да си остана студент и ученик и на 24 се дипломирах и почнах да работя треньор с идеята, че всеки един футболист ще чуе от мен това, което трябва да чуе. А дали ще стане, това се не го правя. Казах да си на ми учи математическа гимназия. Питагор няма да стане, ако ми научи всичко, което е знал Питагор. Просто ще си бъде един от завършилите математическа гимназия. Да. Добре, към края сме вече на този, за мен много така интересен разговор, наистина го казвам. Преди време ти публикува цялата си методика в интернет. Имаше специална рубрика, която развиваше доста така интересни теми, деца и юзическия футбол. Това звучи странно за повечето хора и повечето треньори, може би. В края на презентацията си ти обясняваш някои неща, би ли ги казал защо всъщност го направя това нещо? Аз и с това започнах. Да. С това започнах, защото вярвах, че за да има детско-юношеска школа, която да работи, там трябва да има един координатор, който да синхронизира работа. Първо да синхронизира взаимоотношенията мъжки отбор с треньори. Второ, да синхронизира и координира изискванията, които трябва да се налагат с треньора на мъжкия отбор. Значи мъжкият треньор на мъжкия отбор. Аз съм далеч от това как играе мъжкият отбор да играе школата. Напротив, има школи и академии в света, като Аякс и Барселона, които от 50 години по един и същи начин развиват своите юноши и те не позволяват на треньор с друга философия и стил да бъде назначен за треньор на мъжкия отбор по проста причина, че искат собствените им юноши и религията, която изповядат на терена, да бъде изповядана и на No Camp или на Арена Седал, на Седам Арена. Но ние в България нямаме такъв клуб, нямаме такава школа, нямаме такава академия. Но всички играем футбол. В футбола има перфектно първо докосване, в футбола има отиграване динамично, има единоборство, има свободна и покрита топка, има изнасяне, преход, завършик, реакция при загубена топка и фаза отбрана. Ето това е, което методиста и координатора между треньорите и книжките трябва да го сложи на стената и да изисква от треньорите да научат всяко едно дете от школата. Тогава това дете, което е 100% талант, ще бъде предложено за футболист. Това дете, което не е талант, то ще бъде просто един младеж, който е положил усилия и това ще му помогне в живота, тъй като вече знае как да полага усилия, как да прави, как да се труди и да оцелее в някой друг бранш или най-добре е да стане треньор. Това е. И пак ви казвам, Бия Спорт, аз самия в края, аз сега се извинявам на Бия Спорт, че повече не им пиша и не публикувам, но вече имам работа и докато работя в Берое, не ми остава енергия да седна и да пиша. Остава да си ме изгонят и пак ще почнем да си публикуваме, не се предснявайте. Добре, наистина, благодаря много. Няколко думи свободно, които би искал да кажеш за финала. Мисля, че беше достатъчно изчерпателен. Аз говорих свободно, така че. Достатъчно изчерпателен. Много благодарим. Мисля, че беше интересно за всички фенове, които ни гледат. Те само на Берое предполагам. Пожелавам ви успех от ССЦ, както на теб лично, така и на цялата школа Беройска, разбира се.
Надявам се, че ви е било интересно с нашия събеседник Митко Джолов. Според мен се получи чудесен разговор. А сега 3, 2, 1. Обявявам край на днешната ни игра, за да има време компютърът ни да обработи резултатите и се подготви за жребия. Светът е Берое и ето какво ви очаква пред предстоящата седмица. Още утре дублиращият отбор на Берое до 21 години ще играе със състава на Ботев Пловдив. Двобоят е насрочен за 18 часа на базата на съперника в Коматево. При благоприятни условия ще имате възможност да видите този матч в пряко предаване по клубната телевизия в интернет. Следващият матч на представителния отбор пък е в неделя, 3 август, в Ловеч, срещу съставът на Литекс. Това е първото ни гостуване през този шампионат и възползваме случая да призовем всички наши фенове за подкрепа в града на люлеците. Двобоят, разбира се, е изключително важен, както всички. Нашите любимци ще излязат за 7 успех срещу този противник в мачовете помежду им. До този момент Берое е побеждавал само веднъж съперника на неговия стадион, а ние се надяваме, че на 3 август отново ще се поздравим с пълен успех. Сега да пристъпим и към отговора на днешния ни въпрос. По-рано ви попитахме кой е футболистът на снимката, а верният отговор е Димо Бакалов. На екрана виждате изписан победителят в днешната игра, който бе избран от нашия компютър. Честито на победителя, ще се свържем с теб, за да разбереш как можеш да получиш наградата, която спечели. Това бе всичко от първия брой за втория сезон на най-беройското предаване. Очаквайте ни отново и следващия понеделник в 21 часа, а до тогава знаете, няма мое, няма твое, светът е Берое.